Първокласниците от 4-то основно училище в Монтана пък гостуваха на регионалната библиотека Гео Милев по повод празниците на детската книга и изкуствата. Събитието е и част от националната кампания "Походът на книгите". По повод празниците на детската книга и изкуствата и в рамките на националната кампания "Походът на книгите", която стартира тази година за 5-ти път в рамките на 2-23 април 2016 година, в детския отдел на библиотеката гостуваха първокласниците от 4-то основно училище Иван Вазов, град Монтана. Под формата на приказка библиотекарите научиха децата как да се отнасят с книгите, за да могат те да бъдат техни другари и в знанието, и в игрите. След посещението, те продължиха своето пътешествие в чудния свят на книгите. По повод седмица на четенето, днес нашите ученици останаха изненадани от срещата с приказното ковчеже. В него те откриха любими книжки с гатанки и приказки. И така междучасията бяха изпълнени с много вълнение и емоции.